Но преди това искам да ви кажа, че бехме в неделя в Ловеч, на събор. Там беше претъпка на църквата, имаше много проповедници, пастири, говорители. Молихме се, имаше голямо помазание по време на молитвите. Значи, приемането на Святия Дух и говоренето на езици, което се разбира, може би, криво от хората за апостол Павел, ако има тълкователи. Имаше и тълкователи, разбира се. Но когато се молим и хората говорят на езици, се усеща помазанието как слиза върху църквата, силата Божия слиза върху църквата, изцеления стават. Дойдоха след това при мене една сестра, стана пастира, брат Николай каза, че след молитвата е почувствал лекота, освобождение, радост. Едно младо момиче, може би 17-18 годишно, което било много немощно. Ние миналия път сме се молили за него. Като се е прибрал вкъщи, майка му се очудила, че е толкова чевърста, вика изчезна немощта, какво стана. Лекарите си казали, че ощитовидната жлеза, но явно са, това е било немощен дух. Една сестра дойде и каза, че много време, години наред не е могла да спи. След молитвата, като сме се молили миналия път за нея, вече спи като агънце, няма проблеми. Но пък сега вдига малко кръвното, когато се ядоса. Абе, викам, няма да се ядосаш, тя тук светелина и тя, като се ядоса. Абе, за какво се ядосвате? За какво се ядосвате? Ядосваме се, защото искаме да бъде това, дето ние кажем. Оттам не идва тялото. Ако кажем, Господи, да бъде волята ти, какво се ядосваме? И така имаше много радостни вести и отидахме в Велико Търново при един парализиран човек, който ни покани да отидеме на количка от 14 години. Страшна парализация. Какво са го прави? 4 пъти е лекуван в Москва. Ни наляво, ни надясно, ни напред, ни назад може да мръдне. Значи, това, което Панталей тук каза, че са искали лекарите да му направят, като все едно е готвал бастун и да не може ни налево, ни надясно, за да не го боли кръста. Човека беше много искрен, изповяда се искренно, обеща, че ще изхвърли там едни чаши, те беха нарисувани с разни петолъчки зоди, обеща, че изхвърли всички книги. Молихме се и той преди малко се обади, от 14 години за първ път е станал от леглото и жена му се е ужасила, като е видяла. Но след малко му казала, абе ти това сигурно можеш да го правиш, вика, ама не си искал. Вие разбирате ли какво става с тия, които са около нас, как иска да се съсипат вярата на хората. Но там отидахме в Горна Оряховица, нашия брат Сашо, той идва тук отзад сяда, много мъчнен, потиснат, изповяда си греховете, разказа някои неща и ние му казваме, очисти къщата си от всички тия класици, мошенници, антихристи, ако искаш да се оправиш. Вика, всички книги съм ги събрал и съм ги сложил долу в мазето. Ма мазето, те са си пак при тебе. Мазето не са очистени. И помолихме се, тръгнахме се. Ние това вече беше късно, към 9 часа ли беше, и като пътувахме някъде към Себли, волебехме, той се обажда по телефона, брата, изсвърлих книгите и като започнах да ги изсвърлям, дойде страхотна сила върху мене, целия съм вир вода, и като ги изсвърлих и ги накъсах в контейнерите, настана страшен мир и страшна радост в душата.
той ще дойде, сигурно ще свидетел. И като ги говорим тия работи, ето, който го направи, получава. Който не иска да го направи, си инати. А знаете ли какво каза Сашо? Не може да си представите с каква мъка ги откъснах тия боклуци от сърцето си. Не мога да ги пърлава на боклук. Щом не можеш, значи те са идоли и те държат там. Очисти си къщата и вика, абе мирна стана, бе, радостна стана в душата ми. Все век потиснат, все век потиснат. И така ни се виде малко нагорно, но благодариме на Бога, че не се така обленихме, да кажем, стигани, нали, беше много продължително събранието от 10 до 3 ли в Ловеч. Имаше и всички говорители, като че ли беха се наговорили, темата беше една и съща, не разделяйте Христовото тяло. Това беше темата, бъдете едно, както ние сме с Отца, бъдете единомислени и тогава Господ ще бъде между вас, както вие казвате. Имаше и тълкования, нали, и за църквата, и за хората по-отделно. Благодариме на Бога, но през цялото време чувствахме присъствието и помазанието на Святия Дух и силата на Святия Дух да ни следваше и да беше непрестанно с нас. Защо е така? Защото трябва да изпълняваме на брат Димчо, постоянно му се казва, работете докато е ден, защото идва нощ. Работете докато е ден, защото идва нощ. И какво? Защо се изпълнява Словото Божие? Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. И ето аз съм с вас до свършека на века. Идете и като отидете, той е с нас. Като не отидеме, какво да правим? Нема да бъде с нас, трябва да отидеме. Ма как да отидеме, ако не сме пратени? За Мариан искам да ви кажа, че той е повярвал от нашите предавания, прегледал, няколко пъти е преслушал всичко, каквото е записано по интернет. От Центрум груп, от брат Лазар, от брат Иво, каквото, всичко по 2-3 пъти съм го преслушал. Но между другото да ви кажа, че той беше много искрен, изповяда греховете си, заяви, че няма грех, който да не е вършил. Имал е много пари и живял е всичко, каквото, всяко удоволствие, което може да предложи света, го е пробвал. Но при нито едно удоволствие не се е чувствал комфортно. Това са негови думи. Но когато повярвах на количка и се обърнах към Бога, започнах да усещам Божия мир. Но има още нещо в него. Три пъти в седмицата. Дъжд, кал, сняг, градушка, Мариана е на църква. Майка му бута количката, жена му бута количката, сена му, той е на църква. Нямаме време, не знам какво, сега не може, сега си имам работа. И Бог вижда тая негова ревност и ние вярваме, че Мариан ще дойде тука и ще докара количката. Четири пъти са го лекували в Москва. Не знам колко пъти в България. Присаждали му разни клетки, операции. И накрая му казват, че не може да мръдне, защото този гръбначния му мозък е свършил. Не може да мръдне. И той казва, от гърдите надолу не чувствам тялото. А сутринта, както се е лежал, той не е можел да стане. Нали, дигали са го сина му там, майка му да го обърна, да го качи на количка. И изведнъж, както си лежи, като здрав човек, обръщаш се, сяда и се изправя. И жена му, какво става?
Абе, ти това си го могал, ама не си го правил. Вие виждате ли какво правят нашите близки, че Исус като каза, че най-големи врагове на човека са роднините му, ето го, тя се старае сега да го събори, да му кажа, бе, ти това си го могал, ама как 14 години аз не можех да мръдна и съм го можел, не съм го можел. Не, не, ти си го можел да го правиш, ама не си искал. И така бехме много радостни и щастливи, че отидахме, посетихме тия хора, макар и късно, прибрахме се, но не чувствахме умора, както очакваме, че сме много уморени, защото Господ като е с нас, умората бяга. И така ние продължаваме наред да говориме, защото ни слушат по целия свят хората и трябва да се проповядва пълното Евангелие, Новия Завет наред, без да заобикаляме нещата. Затова сега ще прочета втората глава от посланието към галатяните. После след 14 години пак пристигнах в Йерусалим с Варнава, като взех със себе си и Тит. И пристигнах по откровение. И изложих пред братята благовестието, което проповядва между езичниците, но насаме, пред по-именитите от тях, за да не би да тичам или да съм тичал на празно. Но даже Тит, който бе с мене, макар и грък, не бе принуден да се обрежи. Колкото до лъже братята, които бяха се промъкнали сред нас, да дебнат свободата, която имаме в Христа Исуса, за да ни поробят на тях, нито за час не отстъпихме, да им се покорим, за да пребъде с нас истината на благовестието. А тези, които се считаха за нещо, каквито и да се били, за мене е все едно, Бог не гледа на лице на човека. Тези именитите не прибавиха нищо повече към моето учение, напротив, когато видяха, че на мене беше поверено да проповядвам благовестието между необрязаните, както на Петър между обрязаните, защото който действа в Петър за апостолство между обрязаните, действа и в мене за апостолство между езичниците. И когато познаха дадената ми благодат, той Яков, Кифа и Йоан, които се читат за стълбове, дадоха десници на общуване на мене и на Варнава, за да идем ние между езичниците, а те между обрязаните. Искаха само да помним сиромасите, което и ревностно желаях да върша. А когато Кифа дойде в Антиохия, аз лично му се възпротивих, защото беше се провинил. Понеже преди да дойдат някой от Яков, той ядеше заедно с езичниците, а когато дойдоха, оттегли се и странеше от тях, защото се броеше от обрязани. И заедно с него лицемерстваха и други юдеи, така че и Варнава се увлече от лицемерието им. Но като видях, че не постъпват право по истината на благовестието, казах на Кифа пред всичките: ако ти, който си юдей, не живееш като езичниците, а не като юдеите, как принуждаваш езичниците да живеят като юдеите? Ние, които сме по природа юдеи, а не грешници от езичниците, като знаем, че човек не се оправдава чрез дела по закона, а само чрез вяра в Исуса Христа. И ние проповядвахме в Христа Исуса, за да се оправдаеме чрез вяра в Христа, а не чрез дела по закона. Защото чрез дела по закона няма да се оправдае никоя плът. Но ако искайки да се оправдаем в Христа, сами се оказваме грешни, нима Христос е служител на греха, да не бъде. Защото ако градя наново онова, което съм развалил, показвам себе си престъпник. Защото аз чрез закона умрях, прямо закона, за да живея за Бога. Съразпях се с Христа и сега вече не аз живея, но Христос живее в мене.
А животът, който сега живее в тялото, живее го с вярата, която е в Божия Син, който ме възлюби и предаде себе си за мене. Не отхвърлям Божията благодат, защото ако правдата се придобива чрез закон, тогава Христос е умрял без причина. Нека се молим. Господи, благодарим Ти, че това слово е дошло до нас, защото и между нас има лъжи учители, които искат това и онова да пазиме и да се надяваме на нашите дела и нашите усилия, докато спасението ни е подарено от Тебе, Исусе Христе, защото Ти плати цената за моите грехове и греховете на моите брати и сестри. И ни осинови, за да бъдем заедно с Тебе през вечността при Твоя Отец и при нашия Отец. Господи, пази ни да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но да живееме чрез вяра по благодат. Господи, пази ни от лъжеучители, от еретици, от фарисейския хвас, който захвасвам мнозина и Ти предупреди, преди всичко се пазете от хваса фарисейски, който захвасва човеци, че са по-прави и по-праведни от другите, ако правят това или онова. Пази ни, Господи, ние Те молим за тия хора, които Ти посети, които изцери, които благослови в неделя и Те молим за техното съвършено изцерение и утвърждаване във вярата. Направи ги свидетели, Господи, за Твоята мощ, за Твоята сила, за Твоята любов към грешните човеци. Благослови ни и нас грешните и укрепай силите и здравето ни и ни пази, Господи, от лукавия и от лукави човеци. Ето по времето на апостола имало лъжи учители, които са насилвали хората да се образват и да вършат други неща, за да угаждат на човеците. Господи, благослови роднините ни, домовете ни, привличай ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите се, защото знаем, че когато една душа се кае, на небето е радостен празник. Амин. Молиме Те за нашата страна. Ето, виждаме, Господи, вчера и онзи ден имало градушки, наводнения, Ти предупреждаваш Твоя народ да се кае. Защото наистина сега е време за работа, защото наистина е ден и утре може да дойде нощ, когато да не можем да проповядваме и да говориме. Затова ни давай да говорим с пълна дързост, а Ти простирай ръцете си и върши чудеса и знамения, за да се утвърждават много повярвалите, Господи, а ние да се радвам. Амин. Благослови това наше събрание, бъди между нас. Смени си сега за сестра Розалия и за Кристина, която е в окаяно състояние. Господи, помилвай, тя е паднала в банята, ние Те молиме, Господи, смили се за нея. Смили се за целият този дом. Молиме Те за Цветелина, съвършено изцерение. Без никакво смущение на ръката, на крака, на говора, Господи, молиме Те и за баща и докосни го и развържи го. Мило за ония, които разчитат на Тебе и чакат от Тебе милост и подкрепа. Господи, помилвай ни сега и остани с нас. Слава да бъде на името Ти. Амин. Така, може да се... Светелина, виждам едно коли. Това случи коли. Коли? А не Светелина, за Христина. Коли. Куче коли. Куче коли. Което е по... Той е кротко, той е не агресивно, той е много добро. Коли. Да, кажи, Ясен. Ами в началото още... Началото на молитвата нещо като на стона. Началото на молитвата като на стона. Нали се събъжух. Да, да. Еми трябва да стоиме повече. Да четеме повече. Може и на лампа. Така, друго? Ами,
като спомена май за братята в Ловеч да. В неделя, ми аз така го разбирам като вестник, все едно като загинат вестник, все едно, нещо подобно. Вестник, все едно, вестник. Но между другото, дойде една мила сестра и каза, брат Петре, моля те да ми простиш. Какво бе, сестро, аз не те познавам, какво да ти простава? Аз не те познавам, какво да ти проста? Ами вика, преди вие да дойдете, дойдоха тук едни проповедници и говориха против теб. И аз се съгласих с тях. Къде е тръгнал това Петър бе? Обаче като видях сега нещата и като чух какво пропадаш и какво става, съжалявам за това, че си съгласих с теб. Виждате ли, че лъжат братята не спът. Те щапуркат, знаят, че ние предварително ще отидем в Ловеч. И отиват там и настройват хората срещу нас. Горко им. Направо им казвам горко им. Не е само във Франция, и тук го правят. И затова за напред ще ходим или некъде, няма да казвам. Защото тук, като кажем, оп, ще дойде един, кой си там, предупредете народа. Да не му вярва. Обаче хората идват, прощавай брат Петре, аз им повярвах на ония. Съжалявам, повярвах им, си такъв. Сега те моля да ми простиш. И към мен не ме е болело нищо. Ти му мисли и друг път не вярвай какво говорят за това злоня. Вярвай на ония, които говорят за Исус, които говорят за Господ. На тях вярвай. Когато в Франция този брат Жак разказа, Пламен не си спомня. Ама беше там и той. А сега самата сестрата и други са го чули, да има тая сестра дойде и моля ти се да ми простиш. След 14 години възлезох в Йерусалим, обърнете внимание на думата, по откровение. Господ е казал на апостол Павел, иди при върховните апостоли и не се съмнявай това, което проповядаш и провери дали е също. И какво се получи? Те, върховните апостоли, не можаха да прибавят нищо повече от това, което той беше научил директно от Святия Дух. Тие, които са били 3 години и половина с Исус, а той е бил 3 години и половина със Святия Дух, което, нали, са били и сега. Много хора казват, абе, говорят, нали, Господ им говорил, Господ му говорил, Господ му съчил, Господ му казал, ама дали е така? Ами така е, то се познава по делата. Познава се по делата дали е така. Сравняваш това, което един или друг проповедник проповядва с това слово, взимаш това слово за еталон, гледаш и виждаш. Това ли слово проповядва или проповядва нещо по-друго? Ако проповядва нещо по-друго, внимавай, защото ако го приемеш, ще попаднеш под проклятие. Може би тая сестра се е оплашила точно от това, че може да попадне под проклятие, като служат и лъже учители и казват, не слушайте това, не слушайте они. Защото сме ние и нема други. А точно това е фарисейския квас. Бо беше фарисейския квас. Благодаря ти, че не съм като другите човеци. Благодаря ти. И по това време, вие знаете, че необрезен човек не може да влезне в общението, в Божието общество. Обаче вече има нов завет и Тит, макар да е бил грък и необразен, не се е наложило да бъде образван и братята са го приели. Докато лъже, братята не са го приели. А са искали
да ограбят свободата им и да ги поробят под постановление и наредби, както и тук лъже учители и лъже братя, това трябва да правите, онова трябва да правите и поробват хората с човешки постановления. И тия човешки постановления пречат на истината за благовестието, за истината е, че Бог ни освободи да бъдеме свободни, че нито яденето, нито неяденето ни препоръчва, нито образването, нито необразването ни препоръчва, а вярата, която действа чрез любов в нашия Господ и Спасител. И така върховните апостоли решиха, че апостол Павел ще отиде да носи благовестието между необразаните, а Петър ще проповядва между образаните, между юдеите. Защото Святия Дух действа както между образаните, така и между необразаните. И както действа в единия, така действа и в другия. А стълбовете във вярата Яков, Петър и Иоанн подадоха ръце за общение на Варнава и на апостол Павел. Като поставиха само едно условие – да се грижат за сиромасите. Това условие се отнася и за нас. Грижиме ли се за сиромаси? Изследваме ли кои хора са сиромаси, кои са гладни? Кои са гладни? Изследваме ли ги? Търсиме ли ги? И ни казваме, той е сиромах, че го мързи да работи или нещо, му измисляме оправдание. И тук обвинението на апостол Павел, отправено към апостол Петър, тук е наречен Кифа, че той преди да дойдат образаните е ял и пил в домовете на езичници, което според Моисеевият закон е забранено. И аз вчера гледах предаването на Горан Благоев. Един епископ казва, че не трябва дори да ядем на една маса и да влизаме в домовете и да пускаме в домовете си хора, които са еретици. А под еретици той разбира католици и протестанти. И католици, и протестанти. И аз питам тоя мил епископ, защото много ми е симпатичен, а с комунисти седили на една маса и ядели и те след това показаха Тодор Живков как ги поздравява един по един. И седат и ядат с комунисти. А с протестанти нема да ядат, а с католици нема да ядат, но с комунисти може да ядат. Какво е това? Какво е това? Какво е това поведение? И какво става сега? Християни са само православните. Или както преподавателя, доцента по богословие в Богословския факултет каза, светото православие. Светото православие. И аз се замислих и казвам, Господи, с какво може да бъде сравнено светото православие? И в ума ми дойде мисълта с светата инквизиция. Какво представлява светата инквизиция? Убийци, които се наричат светци. И няма защо да криеме. Съществувала една държава, Павликения, която се е била в
част от Сирия и Северна Турция. Светото православие на Византия я е унищожило и са били избити много християни. Павликяни са се наречили по името на апостол Павел и са следвали посланията и са живели по посланията на апостол Павел. И светото православие я е унищожило тая държава и от Павликения са разселили павликени тук по родопите в България. По времето на Иван Александър, цар Иван Александър, когато селджукските турци вече са наближили до Цариград и византийският император предлага съюз на християните от цяла Европа, католици, православни, да се обединят срещу настъпващия враг, някои мъдри православни съветници са посъветвали следващия цар Борил, който е убил Чичо си, за да вземе престола. Явно византийците са му обещали да го направят цар. И на територията на България са били изклани 350 000 българи, които са били униати. Униати значи православни, които признават и католиците, и признават и папата. Уния значи съюз. Съюз между православни и католици. И той е Борил. Вие в историята чели сте за цар Борил. Не го учат. Обаче в православната църква има специална молитва за прослава на цар Борил, който защитил светото православие, като избил 350 000 българи. Избил е 350 000 българи и са го направили цар. Това обаче не значи, че всички православни са били като него или като тия съветници там византийски, които са му дали този акъл. Защото ние знаем, че България съществува благодарение на това православие. Светите брата Кирил и Методи, които са измислили глаголицата, а по-късно тя става кирилица, за да бъдат просветени не само българите, а и всички славянски народи. И задачата е, не както казва професор Божидар Димитров, политическа, защото Византия била ги накарала да напишат, нали, да преведат Евангелието, за да могат да бъдат приобщени всички славяни и Византия да ги покори. Това е било задачата. Но ние знаем, че задачата е друга. Славянските народи да на славянски език да бъде преведена Библията, да бъде преведено Евангелието и когато докато знаете, че до тогава се е вярвало, че Бог знае само три езика. Гръцки, еврейски и латински. И има една защита на свети Кирил пред папата. Не дава ли Бог слънце на всички народи? Не дава ли дъжд за всички народи? Защо трябва да бъде ограничена светлината на Евангелието върху славянските народи? И по-натам знаеме за светите седмочисленици, които дойдоха в България, които просветиха българския народ. Знаеме за Климент Охридски, за Горас Ангелари. Климент Охридски подготвя 35 000 ученици, които са учители и свещеници и се пръскат и цяла България и просвещават българския народ.
по времето на цар Борис и идването на сина му Симеон на власт, вече идва Златния век за България. Но той е подготвен от тия православни християни. Един ден отидах в Момин проход в 50-та църква и те казват: брат Петре, кмета ни изгони от читалището. Защо? Те събираха в читалището. И кмета дошъл и казал: вие какви сте? Ние сме евангелски 50-ни християни. Вие почитате ли светите братя Кирил и Методий, Климент, Охридски, свети Иван Рилски? Не, не ги почитаме. Айде вън от салона! Вън! Ами вика, изгони ни. Еми викам, прав и аз ще да ви изгоня. Ама те не са били евангелисти. Ами колкото не са евангелисти, бе? Вие какви сте, бе? Ами къде пътувате, бе, и хора? И кмета ги изгонени, те сега ми се оплакват. Ами, ние не ги почитаме. А кого почитате? Ами почитаме брат Петър от Елимпери. Ние почитаме ти и тебе. Кой съм аз? Кой е Петър от Елимпери? Кой е? Разбирате ли в какво невежество живее нашия народ? И казваме, ние сме едно. Едно сме, ама не сме едно. Не мога да се понасяме. И сега, еретици са евангелистите, еретици са тия. Ние сме, само ние сме, ама не сте само вие. Не сте. Не сте само вие. Защото точно ние, дето си мислят, че са само те, може да се окажат, че те и изобщо не са християни. Какво е това? Фарисейския клас. Преди всичко, Исус каза на апостолите: пазете се от класа фарисейски, който е, какво? Лицемерие. Който е лицемерие? Ние знаеме, срещаме такива хора и ви казваме: ето, бехме в неделя при този човек. Всички видове грехове съм ги вършил. Но никъде не усетих щастие. През мене са минали хиляди, милиони пари. Нищо не струва. Всичко, което пожелая, го имах. Но винаги чувствах, че нещо ми липсва. Никъде не се чувствах комфортно. С големи богаташи ядех и пиех, с големи, с депутати. Не се чувствах комфортно. Сега в църквата се чувствам комфортно. И Господ ще каже: то си отива оправдан. А други каза: кой аз? Аз от 20 години хода на църква, аз от 50 години хода на църква и се молим за него и няма никакъв резултат. Защо? Защото се е въобразил, че като ходи 50 години на църква и Господ му е длъжник на него. Добре, ходи на църква 50 години, ама какво правиш в църквата? Там в църквата какво правиш? Молиш ли се, постиш ли, посещаваш ли гладни, боси, голи, болни, посещаваш ли, търсиш ли ги, вършиш ли това, което Господ е казал? Вършиш ли го? И така ние знаеме, че има православни християни, които светят и ще отидат на небето. Но тия дето говорят, че нито един католик и нито един евангелски християнин не ме да влезне в небето, са лъжци. Лъжат. Това е истина. Лъжат. Защо? Защото така мислеха лъжи учителите, които обикаляха света по това време. Ако не се обрежете, не може да видите лицето на Бога. Днешните казват: ако не давате десятък, няма да видите лицето на Бога. Ако не сте православни, няма да видите лицето на Бога. И е така, те определят кой ще види лицето на Бога, а не Бог. Те определят хората. А Божия дух действа, когато апостол Петър влезна в дома на Корнили,
Какво каза апостол Петър? Виждам, чуйте го, фарисеи православни, фарисеи католици, фарисеи евангелисти, чуйте го, какво казва Святия Дух? Виждам, че Бог не гледа на лице, но у всеки народ, православен католически евангелски народ, оня, който обича правдата и върви по правото, угоден му е. Угоден му е. И затова питам тия сега, православни фарисеи, няма ли да се спасят норвежци, финландци, шведи, датчани, половината Северна Америка, които са евангелски християни? И те отговарят, ами да станат православни и да се спасат. И как ще станат православни? Те не знаят нищо за православието, идете да им проповядвате. А, да дойдат при нас. Това е отговорът, да дойдат при нас. И няма ли да се спасат италианци, испанци, цяла Латинска Америка са католици. Цяла Латинска Америка. Средна Америка, Мексико, надолу, това Бразилия, Аржентина, Чили, Перу, католици. И няма да се спаси ни един, защото те са католици и вярват, че Святия Дух излиза не само от Отца, а и от Сина. Защото така е наредил Карл Вейк. Той го е наредил да се напише там символно на вярата. И те го проповядват и хората така го приемат. И Господ си им казва, а вие що слушате Карл Велики, няма да влезете в Небесно царство. И затова и сега ние питаме тия наши брата и сестри, не че сме нещо против тех, които ги е страх. Ги е страх да се помолят за евангелските християни в България. Ги е страх да се помолят за православните християни. Ги е страх други пък да се помолят за католическите християни. А какво казва Господ Исус Христос? Какво Той казва? Молете се за враговете. Ако те са ни врагове, молете се. И аз ви питам вас сега, молили ли сте се за католици? Молили ли сте за евангелски християни? Молили ли сте за православните християни в България? Молихте ли се? Защото Господ каза да се моли. В Русе ни дадаха една молитва, в която пише: Господи, благослови Североизточна България. И викам, добре де Северо-Западна, да не я ли първо благославя? Само Северо-Источна, ама Русе вика е в Северо-Източна България. И кво като е в Северо-Източна България? И кво стана с Северо-Източна България? Градушка 30 см в Ловеч. Вчера в Варна, в Каварна, наводнение. Ето го благословение. Само Северо-Източна ли? Защо Северо-Източна? А Северо-Западна? А Юго-Источна, а Юго-Западна, да не ги бъдат, само ние. Ние там сме Северо-Източна България. Варненци се идват за Морска столица, те са голяма работа. И така, брате и сестри, не ги слушайте тия учители, които казват: няма да ядете с католици, няма да ядете с евангелски християни. Няма да влизате в дом на православни християни. Не ги слушайте, защото аз те ги питам, а да влизаме ли в дома на атеисти, в дома на комунисти, в дома на мормони, в дома на не знам какви там еретици. Ако ни поканат, един път, два пъти и три пъти може да говориме с тях, но с еретици. Не наричайте еретици православните християни. Не наричайте еретици
евангелските християни, ако някой от евангелските християни проповядва терес, лъжа, измама, както ние сме ви казали за братята на Исус, това е ерес. Това е да, това е ерес. Но не всички го правят. Не всички. И пък по какво ще ни познае Господ, че сме Негови ученици? По това, че сме само ние. Защото сме само ние, истински християни. А другите ги презираме и ги мразиме. По това ли ще ни познаят? Нема ли по-друго да ни познаят? Че имаме любов към тях, любов към враговете. Че обичаме католици, че обичаме евангелисти, че обичаме... Покрай нас мина там един православен свещеник и един че ме попита кой е този човек, познавам ли го? Да, познавам го, Павел се казваше, сега не знам. Неговият тъст беше православен свещеник. Този свещеник живее в един блок живее. И неговият тъст беше свещеник във Враца и той ме пита. Брат Петре, кой планински върх е най-висок на планетата? Чумолунга или другото му име Еверест? Това, брат Петре, е православието. А това вие, евангелисти, са като черни върх, такива върхчета, вика, тук, тук, там. Православието е Чумолунга. И какво е това? Гордост. Така ли ни учи Господ? Да се величаеме едни и други, да се гордеем и да се хвалиме едни и други. Какво иска Господ? Да се смиряваме. Да се смиряваме. А ако некой се издигне до Монт Еверест, нека се издига, нека да е много висок. Но не знам дали знаете, но един, не му знам името, един алпинист взема иконата на Ванга и я понесе за Монт Еверест. Но там под Монт Еверест замръзна и иконата не можа да стигне горе до върха. Не благоволя Господ Ванга да я качва горе на Монт Еверест и самия загина, самия. А друг един е носил иконата на Свети Иван Рилски. Качил се, оставил иконата на върха и наистина се е върнал долу. И сега той свещеник казва, да, ето виж, на Монт Еверест е православната икона на Свети Иван Рилски. Немаме нищо против Свети Иван Рилски. Но Бог се противи на горделивите православни. Бог се противи на горделивите католици. Бог се противи на горделивите евангелисти. Това е истината. Това е истината. И затова много и от наши брата и сестри, които дълго са ходени на църква, не получават и царение, защото им пречи гордостта. А той човек, който го видяхме в неделя, казва, всички видове грехове съм вършил. Каквото, като вземах това мирен договор, се намерих на всяка точка. Навсякъде! И Господ го благославя и му прощава греховете. Защо? Ми защото си признава, че е голем грешник. И се вижда как с голема любов слуша, като му говориме, слуша и гълта това, което му говорим. Нема да противоречи, като некои отиде, а не, чакай сега да уточниме, брат Петре, с тебе, защото ние нещо имаме разлика. Какво ще уточняваш? Аз ти говоря Божие Слово. Чакай, чакай. И ми няма да има. И затова се притесняваме, как така? Тия хора, които са повярвали по интернет, Бог ги изцелява. Тия, които тук са 20 години в църквата, не ги изцелява. Защо става така? Защо става? Господи, откри ни. Защото слушат лъжи учители, които казват, ако не вършиш това, няма да правиш небето. Ако не правиш онова, няма да правиш.
Но ние казваме, ако отвърлите Божията благодат, нищо друго няма да ви ползва. Абсолютно нищо. Нищо, каквото и да правите. Не приемете ли Божията благодат, че е по милост, по благодат, подарък ви е дадена и вярата, и спасението, другото не ви ползва. Другото може да има значение за служението ви, да бъдете по-успешни, по-успешни служители. Защото ако каквато и правда да измислиме човеците, каквато и правда да се измислиме, че сме извършили някаква наша човешка правда, Христовата жертва няма да ви ползва. Няма да ни ползва, защото Христос умря без никаква причина, без никакъв грех, заради мен и заради вас. Това е истината. Това трябва да помним. Всичко останало, аз съм православен, аз съм католик, аз съм баптист, методист, не знам какъв, нищо няма да те ползва. Повтарям ги тия неща, повтарям, за да разбереме, че никаква сила. Веднъж влизаме с брат Пламен в Божия църква, те беха там на Мадрид и наредени на авона 5-6 знамена. На българско, еврейско, американско, на Европейския съюз и не знам какви други знамена. И като влезмахме, брат Пламен, помниш ли какво каза ти? Няма никаква сила нито в имената ви, нито в знамената ви. Помниш ли го? Аз съм го запомнил, той е забрал. Няма никаква сила. Защото вярвате или не вярвате на тези неща, аз сънувах сън, че сме войници, строени сме на полето и всяка отделна църква и деноминация си има свой род войска. Православни, католици, баптисти, методисти, пенесятни, Божия църква и адвентисти. И те бяха различни видове войски. Православните са пехота и католиците са медицински, как се казват тия? Санитарни войски. Католиците санитарни, православни пехота. Методистите зенитна артилерия. Пенесятните танкисти. Божия църква кавалерия. Адвентистите – полиция, пазители на закон. Полиция. И изведнъж две жени дойдоха и казаха: «Брат Петре, врагове откраднаха знамето на 50-ната църква. Помогни ни!» Къде са враговете? Ето ги бегат там със знамето. И аз като ги подгоних, те пърлиха знамето и избегаха. 3-4 души, облечени в черни и такива униформи. Хитлеристите имаха такива гестапо. И избягах. Взимах аз знамето, занесах го на 50-ната църква, там строена танкистите и викам: ето и знамето. И в това време се чува глас. Главнокомандващия идва, за да поздрави войските. И аз застанах мирно, и аз съм нека войник. Доколкото знам, мисля, че бех от авиацията. Един път ми се дава, че съм от авиацията и втори път, че съм от морски войски. Стоя там и чакам. Главнокомандващия идва точно срещу мене. Един много красив, рус, със сини очи. Генерал идва срещу мене. И казвам, сега ще ми кажа: «Браво Петре, ти спаси знамето на 50-ните, сега ще ти дам награда». А той дойде, погледна ме много строго в очите, пронизаме очите му като прожектори, като фаровете на колите и казва: «Няма никаква сила нито в имената ви, нито в знамената ви».
и аз се събуждам. А тогава току-що бех повярвал и тръгвам от църква на църква. И във всяка църква питам. Първо отидох в методистката църква. Коя деноминация най-права? После 50-та. Коя деноминация най-права? Баптистката. Коя деноминация най-права? Във Вещам. Адвентната. Коя деноминация най-права? Отговорът е един и същ. Нашата. Нашата е най-права. Ние сме най-правите. Но ми се виде нещо нередно. И започнах. Започнах първо от адвентната църква. Брат Петре, ела при нас. Ние пазиме закона, ние сме, приемаме закона, приемаме и Святия Дух. Какво приемате? Говорите ли на езици? А, не, това не е от Бога. Викам, ще стана член на вашата църква при едно условие, ако му отговорите на един въпрос. Кажи въпроса, те много добре знаят Библията, четат, големи професионалисти. Въпросът ми е, ако всички пастири адвентни от целия свят се съберете на един умрял човек и кажете в името на адвентното учение, стани, възкръсни, ще възкръсне ли той? А как ще възкръсне, бе? Не може да възкръсне. Е, тогава няма да стана член на вашата. Отивам при баптистите, в името на баптизма ще възкръсне, абе как ще възкръсне, какви говори? Отивам при конгрешаните, в името на Исус, стани и ходи, ще стане ли? Ще стане. А в името на конгрешанския сил ще стане ли? А, няма да стане. Еми, няма да стане. Разбрахте ли? Няма никаква сила. Нито в имената ви, нито в знамената ви. И след това допълни. Силата е в името на вашия небесен Отец. Там е силата. И когато се молиме за болни, Отче, святи и правени в името на Исус. И как завършва молитвата Отче наш? Дойде Димитър, беше клисар в Конгрешанската църква. Абе на тебе, кой те е казал да се молиш за болни? Кой те е разрешил? Ти имаш ли сила да се молиш за болни? Ние ходихме при сестра Катя, на брат Янко, жена му от младост. Те имат колко веха? 6 или 7 деца и сестра Катя имаше пророческа дарба. И я питахме, а е то Петър Велев има ли сила да се моли за изцеление на болни? И тя отговори, Святия Дух каза, че Петър Велев няма никаква сила. Търчи той дома, звъни на вратата от пара, кажи ме Димитри, плечвате, какво те вълнува? Ма ти нямаш никаква сила, вика, да се моли за болни, бе. Еми нямам. Тогава що се молиш? Еми, защото се моля, защото Бог ми каза да се моля. Той ми каза, полагай ръце на изцерене на болни и се моли за болни, за изцерене на болни. Ама ти нямаш сила? Еми нямам. Ама и сестра Катя каза, че нямаш. И правилно ти е казал. Е как така правилно? Еми правилно, точно така е. Викам, ти знаеш ли молитвата Отче наш? Ами знам я. Айде кажи ми как завършва. Ми завършва, защото е Твое царството. И само така ли? Еми и силата. А, и силата ли? И на кого е силата? Защото е Твое царството и силата и славата. Да не би там да пишеш, защото силата е на Петър Велев. Е, даде да, е, даде да, ама. А защо скачате и тичате да ме спрете да не се моля? Бе, молете се и вие. Какво ви пречи на вас? Молете се и вие, защо търчите и нямаш право да се молиш? Имам право да се моля. Знам какво ще ми кажа. Ти не си православен. Може да не съм православен, но имам право да се моля. Нема да говориш. Те говоря. Те говоря. Защо? Защото Господ казва да говоря. Господ казва да говоря. И затова нема, не бива да лицемерничим, като отидем сега в Баптистката църква да кажем и да проповядваме, ама ние трябва да се спасите и тогава да се кръстите. Нема такова нещо в Библията. Трябва да се кръстите, за да се спасите. Това е истината
Братя баптисти, запомнете го и не слушайте лъжа учителите ви. Трябва да се кръстите, за да се спасите. Не е обратно. И така запомнете тия думи от тая глава. Важно е да вярваме, че по благодат сме спасени и това не е от нас, това е подарък от Бога. Но трябва да се родим отново. И ние чухме миналия път за другата цветелина, казва 20 ходи. 20 години хода на църква и се оказа, че аз не съм новородена. Ами може да ходиш и 100 години на църква и да не си новороден. Новороденият човек не може да се удоволства от греха, да се удоволства от мърсотията, от вицовете, от подигравките по адрес на Исус и на църквата, и на светиите, и на апостолите, подигравките, които и по вестниците, сега кой ми даде два вестника оня ден. Исус Христос с кръста стои пред асансьора. Подигравки си и това. Какво е това? Тия хора християни ли са? Ма не са християни, подигравачи. Ще дойдат подигравачи, които ще ходят по своите си страсти. И поради тях пътя на истината ще бъде похулен. И понеже пътя на истината ще бъде похулен, любовта от мнозинството ще охладне. Ще охладне любовта. Защото всеки ще се дърпа настрани, за да не бъде осквернен, за да бъде наранен. И така. Обаче ние да се молиме охладнялата ни любов отново да се разпали. А тя се разпалва, когато се хванеме здраво за Божието Слово и намираме време да го четем, и намираме време да разсъждаваме върху него, и намираме време да се молиме, и най-вече намираме време да го изпълняваме. И тогава нещата се променят. И човека понякога без да се усети, се променя. И ние виждаме този човек във Велико Търново, Мариан, как се е променил. Той просто се е променил. От едната крайност на 180 градуса в другата крайност. И така сега ще се молиме, вярвайте и не се поддавайте на различни внушения, на различни човеци, защото сега ще ви наричат еретици. И то не е от вчера, защото и апостол Павел го нарекоха еретик. Некой си Тертил, оратор, когато го съдеха, оратор, каза: тоя Павел е напълнил вселената с назорейската ерес. Назорейската ерес. Един ден отида да си налея вода на Княжево и там говореха хората и казват: тая вода лекува очи, бъбреци, не знам кой, един куп работи, всичко лекува вода. И аз съм най-отзад и се обаждам и викам: ако не се покаяте, нищо няма да бъде, нищо няма да ви излекува водата. И една жена се обърна и казва: ей, ти да не си некой сектант. И аз казах: сектант съм. Цялата опашка се завърте, да ме види и ме гледа оплашено. Сектант. И жената пита: от коя секта си? От Христовата. И те се обърнаха. От Христовата секта съм. Такъв съм. Така че не се плашете, че отново сега се разбихрят тия комунисти от Светия си народ да ви наричат сектанти. И от телевизията. Сектанти сте, ако мислите, че само сте вие и нема други. Но обичате ли всички християни от всеко племе, народ и език? Оня, който обича правдата, обича Бога и върви по правото и върши правда, не се притеснявайте. Не се притеснявайте. Добре, ще се молиме сега
сестра Розалия се обади по пътя, като пътувахме, че Криси е паднала в банята, в ваната. Вик, тя не може да извади от ваната, там нещо се жърчи. Щупен. Щупен и нещо, кости. Не, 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 паднала е в ваната там. Във ваната с вода. Зачупено не знам, тя сега се мъчи да извади. Моля ви се, молете се за Криси. Молете се за Криси, ще се молим и за Криси. Ще се молим и за Цвети да може да започне да спи. Ще се молим и за Давид, предстоят му още операции, да може да бъде и цирен. Ще се молим и за Бавиан да дойде тук, да го видите. Той е, за когото са оправени 4 операции в Москва и подобрение 0. Много операции в България, подобрение 0. И искам да ви кажа на това не, че съм против хирурзите, но на Панчо беха му предложили подобна операция, така че казва се едно са глътнал бастун, казали му лекарите, ни наляво ще можеш да се въртиш, ни надясно, ни напред, ни назад. И ще ходиш като цено, че си глътнал бастун. Обаче неговата братовчетка се е намесила там и не се е съгласила, нали, тя е подействала да не му направят тази операция. Иначе вика шега да ме парализира. Защото са го надушили, че Панчо има пари, ще плаща там за тия операции. Това внимавайте с тия операции. Като ви предлагат операция, съветвайте се втори лекар, трети, четвърти, съветвайте се с лекар. Брате и сестри, да се молиме за Таня, болна от левкемия на 52 години. Мога да ви кажа за Слави Савов, който ни слуша редовно по интернет. От Шумен не го познавам. Той се обади по телефона, ние сме се молили задочно, молили сме се за Слави и той ми се обади по миналата седмица и каза: брат Петре, изцерен съм от левкемия. Лекарите ми направиха основно изследване и казаха: стига си идвал, повече никакви изследвания. Здрав си, левкемия тая няма. Господ изцери Слави. Господ да изцери и Таня. 52 годишната Таня, Господ да я докосне и да я изцери. Друг, има ли друга нужда да се молим? За Васил да се моля. За Васил? Да. Очите на Васил. Да. И белия дроб, при катастрофата част на белия дроб е... Белия дроб има проблеми. И за Цвети, която е между нас, Цветелина, и за Йордан, който е между нас, за Боримира, Господ да я освободи. И за Самуел, и за... Понеже ми се обаждат много мили сестри. Внучката ми има изпит, внучката ми има такава абитурентка сега. Молете се за абитурентите. Ще се молиме абитурентите да не вилнеят. Да не се напиват, защото на един такъв абитуренски бал се обадиха от Пирогов. Пирогов е пълен с абитуренти. Пияни абитуренти. И директора на Пирогов се обажда и казва: обаждаме се на родители. Елате да си вземете дъщеря ви. Елате да се... Не ме безпокои, не ме интересува, отговаря бащата. Не ме интересува, не го интересува дъщеря му, не го интересува сина му. Той знае, че на този ден може да се напият. А защо е така? Защото има един порочен езически обичай,
когато пият бащите и момчето на 4-5 години е до тях и той вика: сине, сръмни си, защото си момче, да не ти стане нещо. И сина си сръмне днеска, сръмне си утре и той знае, че баща му знае. Той разбира, че сръбването не е нищо лошо. И по-зави, сина ми е пияница, ами ти си го научил. Ти го научи да си сърба. Добре, кажи сестра Ваня. Обади се сестра Татьяна. Таня? Татьяна, Татьяна. Татьяна. Нали тая дето с двамата синове? Точно така. Да се молим за нея, че кръста я боли. Кръста я боли? Кръста. Да не е дископатия нещо. Бой, ти кажи. Ами за мен е за безсъние, може и за слънцовщите изсерени, за бъбриците и за радост. Ще се молим, ама трябва да изпълниш книгите. Теб те немаше, ти сега дойде. Сашо, познаваш ли го е там сяда? Сашо е във пъгъл. Сашо, отидахме в Горна Оряховица при него, извинайте, че и повтарам на нея. И той каза: много съм притеснен, много съм омъчнен, нещо ме мачка, гази ме много. И ние му питаме: Сашо, имаш ли такива книги на класиците, на атеисти, на безбожници, комунистически книги? Имам, но съм мазето, всичко съм събрал тук и съм ги натрупал в 4 кашона в мазето. Така че не са при мене. Те не са при тебе, но са по твоя власт и са твои. Изхвърли ги. Изхвърли ги ми, човек. И си тръгваме оттам от Горна Оряховица и некъде пътувахме от Велико Търново, може би към Севлиево, и той се обажда, вика: братя, голяма радост. Излезнах, започнах да извърлям сега през нощта книгите, един кашон, втори, трети, четвърти, напълних там контейнера и ме изпълни такава топлина, такава радост, че съм вир вода. И настана страхотна радост в мен. И преди малко пак се обади и вика: мир и радост има в душата ми. Разберете го, бе, държите дявола в къщите си. И знаеш ли той какво, Сашо? Сашо каза: не може да си представите как нещо ме държеше, не изсвърли книгите. Не дей, не дей изсвърли. Абе, какво правиш, бе? Ама не ги изсвърли, бе. Защо го държи? Кой го държи? Ма дявола го държи. Дявола го държи. Бойче, съжалявам, но твоя мил баща, Бог да го прости, за това, че ти е казал: това е твоето съкровище. Това е твоето съкровище, тия богохулни книги. Може това да е съкровище. Богохулни книги. Очисти къщата си, бъбреците ще се оправят и работа ще намериш. Това е път. Обаче ти не смееш, защото вика: тази книга ми трябва, това ми трябва, това ми трябва. А Бог иска да скъсаме с тия идоли. Къщите на християните са пълни с идоли. И това са тия книги. Идоли седат по библиотеките. За да се хвалим и да кажем: ей, гледай каква голема библиотека, ей, гледай какво. Едно момиче там от Пещера, един, ето сега преди една седмица ли Панчо, кога обеща? Преди една седмица. Викам: Панчо, имаш ли тия, той е впрочем Димчо го. Робеспьер, Марат, тия убийци там във Франция, имаш ли им биография? Да, имам ги, на Пренски. За кво ти е това? Къде са убийци? Изсвърли ги от къщата. Е, верно, ще ги изсвърла. И сега днеска го питам: изсвърли ги, бе? Абе, не съм. А защо, бе, Панчо? Защо? Сега ще го четеш Робеспьер и Марат и Дантон, тия убийци и разбойници. Ще ги четеш ли тия разбойници? Пролени са реки от кръв във Франция. Реки от кръв. Истината е така, че са платили на хора, които не са били французи. Французите не са вдигнали френската революция. Платени наемници. Докарани престъпници. И убийци.
И ти ги държи в къщата и лъжите им четеш там и ги четеш после на сина ти и той да ги научи тия лъжи. Очистете домовете си. И особено тия художествени измислици. Художествени измислици. Ето тук се обади брат Стефан от Макоцево. Психични проблеми има жена ми, има и сина ми Герасим. А той ми се обаждал много пъти по телефона. Брат Петър, искаш ли да ти донеса Дан Браун? Искаш ли да ти донеса шестото клеймо? Какво беше още там? Викам, изсвърли ги, унищожи ги. Ама не, ние тия работи трябва да ги знаем. Ама не трябва да ги знаеш, бе, брат Стефане, бе. Това ти носи проклятие в къщата, бе. Тия... Ама това е художествена измислица. Ама измислици против Исус. Гносни измислици против Исус. Оженил се за Мария Магдалена и хвили не глупости. Това са гносни измислици против нашия Господ. Не мога да ти помогна. Кажи се. По кое има купнеш? По комунизма. По комунизма. Църквата не била гонена тогава, това били измислици. Не е гонена ли? Както говориш, еми, еми знам, това. Милата да й покаже Господ колко не е гонена. Сега те ми се разсърдиха в Ловеч, защото им казах. Верно ли е, че тук падна градушка 30 см и болдозери са ринали града? Верно е. А знаете ли защо падна? Защото в района на Ловеч има пролята много невинна кръв. И после стана там брат па, ама то насекъде е проливана невинна кръв. Ама нема насекъде. Ловеч е бил най-страшния концлагер в България. Най-страшния. Аз съм слушал от човек, който е бил в концлагера. Началника на концлагера е бил Куц. И ходил с един бастон, на който е имало дълъг шиш. И преглежда хората, минавал човек на човек. И който го погледне в очите, он му забива шиша в корема, това пада и го погребава. Това е било в Ловеч. Ама те се изпълнявали, те са били, какви беха там? Подчинени. А тия в Беляне, дето са хвърляли хората на свините, и беха Газдов и другите. Ама ние сме изпълнявали, ние сме чужди нареждани. Ме не може да изпълнявате чужди нареждани. Бай Васил, мой колега, беше стругар. През януари стои на спирката на Сточна гара под дочен костюм. Баба Силе, няма ли да измърне? Е, шо не се притеснявай, аз съм кален. Къде бе? В Белен. Колко години? Не знам колко е, 10 години в Белен. Студ! Глад! Вика, хранеха не вика с боб, една паница боб, където има 3 или 4 бобчета. Другото е вода. Това е. Ама не е при комунизма, не е било. Ами какво не е? Не е, защото майка ти не знае какво е било. Е, тука дойде човек от Централния комитет на партията. Тука беше. И като свърши събранието, вика, може ли да дойде с мен до спирката? Може. Аз съм член на Централния комитет на партията. Знам всички стихотворения на Христос Мирненски, на Лапцаров, на кои беха там руските поети, на Исус. Асен Разцветников не беше. Моля? Асен Разцветников. Маяковски. Маяковски, Блок, Есенин, на Исус. И другара Живков ни събра, казва и казва, другари, ние мислехме, че Съветския съюз е рай, а то се оказа, че е ад. Избити са 62 милиона граждани на Съветския съюз. 62 милиона го кажи на майка. Да провери в интернет дали е верно. Напиши генерал Лебед. И там той генерал Лебед го казва на Октомврийската революция.
по времето на революцията, контрареволюцията и борбата с бандитизма в Съветския съюз са избити 62 милиона граждани на Съветския съюз. И той казва, сега да сме 350 милиона руснаците. И само след няколко месеца генерал Левет загина при вертолетна катастрофа. И хората казва, що се е качил на вертолета? Ами, защото се е качил, ще му направи нещо на вертолета и той е загинал. Защото каза истина. И питай ги, иди въпроси, майка ти да отиде да ги пита те. Защото аз съм ходил няколко пъти в Русия. И там са ми питали селяните, верно ли е, че и при вас не е така? Аз получавам 2 рубли надница, бригадира получава 20 рубли, партийният секретар 200 и вика, равни сме бе, братя. Абе, ние сме равни, вика. И друг един там отговаря вместо мене, вика, що го пита човека да го карат беля, вика. Ви там е като при нас, същата бъркотия. Същата бъркотия, съселени говори. В Русия. Това е било. Малко преди промените, когато загина Людмила Живкова, аз сънувах сън, един човек стои пред операта на една платформа, говори, много народ се е събрал и там до него стои една жена в черни дрехи. И той казва, виждате ли тая вдовица? Пладнешки кръци и разбойници. Това чувам, това казва. И вземаха нивите, овците, кравите и дадоха 30 лева пенсия. Пладнешки кръци и разбойници вземаха нивите, овците и кравите и дадоха 30 лева пенсия. Но иде Видов ден, Божия гняв се разпалва. Кой ще го спре? Кой ще го... И в това време се чува: о майко моя, родина, родино, как беше там за Левски име? Що тъй там, тъй жално, тъй милно плачеш. Защо тъй милно, тъй жално плачеш. И гроб там, тъй грозно грачеш. И гарване ти, птицо проклета, защо тъй грозно грачеш. И отдолу идва едно шествие с черно знаме и сутринта казаха, Людмила Живкова е загинал. Иде Видов ден, ще се плаща и ние затова ми казваме, отричайте се, отричайте се от баби, от деди комунисти, защото това ви носи проклятие. Его, ние сме свидетели, един млад човек казва, дядо ми беше комунист и всички други човеци ги наричаше гадове. Наричаше баща ми гад, защото баща му не искаше да стане комунист. А дедо ми вика, беше комунист. Гадове, гад! И аз съм ги чувал, гадове. Другите са гадове. Само са те човеци, другите са гадове. И беше много добре. И не са гонили никого, само че срещу мене ми направиха. Инсценираха 2 автомобилни катастрофи, 3 пъти ме тровят, 1 път стрелят по мене и имаме пълно право да проповядваме и нямаме проблеми. Между другото, 30 години минаха, на 15-ти, няколко дни минаха, на 15 май, около 5 часа вечерта, тръгвам за църква, излизам от блока и преди да стъпа на платното на улицата, там при нас, които са идвали и знаят, е те образна улицата, едната върви така, а другата върви насреща. И чувам от дясната си страна властен мъжки глас, внимавай, колата, която стои на средата на улицата, чака теб, за да те убие, внимавай! И аз вече съм тръгнал, ако се върна назад, тя пак ще ме убие. Но тръгвам срещу колата. И когато стъпих на платното, тя се подигна и тръгна. Значи тя е била
на скорост и той само е поснал амбрежа. Газ срещу мене с... И аз той докато дойде при мене, нали, аз минах тая улица и направих един скок в десно във ъгъла. И той покрай мен пропуча. И тогава святия друг ми каза, оцениха те за 5000 долара. 1000 долара предложиха на убийца и 4000 разноски по делото. 5000 долара са ме оценили. На 4 май в храм паметника Александър Невски ме извика една жена и ми каза, един брат има откровение за тебе, че ти предстои страшен кръст и страшни, страшни страдания. И аз си казах, страшният кръст и страшните страдания и понесе Господ Исус Христос на Голгота на кръста, за да няма за мене ни страшни кръстове, ни страшни страдания. Няма да стане. Такива пророчества не ги приемам. Няма да стане. Тая жена си тръгва, отива си вкъщи, пада на прага, отваря вратата, пада на прага и умира. Един известен пророк, Цветко Джонгов, беше много известен в Божия църква, даваха му дума, той пророкува, тълкува и така нататък. Той ми каза, теб Господ ще те убие като Бранхам, чрез автомобилна катастрофа. Да знаеш, ти ще загинеш от автомобилна катастрофа като Бранхам. Няма да стане. А каква беше историята? Той ми пророкува, аз се моля за едни жени от Карнобат. Сега Карнобат също страшна градушка ги е помела там. Дигнал съм си ръцете нагоре и викам, Господи, смири се за тия жени, са болни от бъбречна недостатъчност, но ти си мощен да и цариш и бъбреци и цялата отделнителна система и така се моля. И чувствам, както сега почувствах, в лявата ми ръка влиза сила, аз си усетих. И Цвятко Джон го вижда видения. Цецка го познава, Ценка. Нали го знаеш? Да. И той казва, виждам видение, един сноп плачи влиза в лявата ръка на брат Петър Велев. И така говори Господ. А Господ не говори, а говори Цвятко Джон. От сега нататък Петър Велев да полага само с лявата ръка. И в този момент силата се премести от лявата в десната ръка. Ама той вече не го вижда. И аз пристъпвам към тия жени и полагам десната ръка. Той се нервира и Бог ще те убие тебе като Бранхам, защото си непокорен на небесните видения. Напротив, покорен съм. Покорен съм, служих дясната ръка. Ще видиш, и това беше малко преди 15 май. Не можа да стане катастрофата. Инсценираха ми на Константин Величков и Симеон още една катастрофа и там не щеха да се залепат за стълба. Да се залепат за стълба. И наскоро, след този инцидент, Святко Джонгов замина за Либия и оттам го докараха умрял. Това е историята. Това е истина. И ме вика майор Николов и казва, а бе, ти имаш някаква дарба да избиваш враговете си. Никаква дарба не имам да избивам враговете си. Дарбите са на Святия Дух. Той оживява, той умъртвява. Така пише Библията. Аз Господ съм, който умъртвявам, аз Господ съм, който съживявам. Той, но не Петър Велев. Разбирате ли какво става? От тогава минаха точно 30 години и 3 дни. 15, 16, 17. 15, 16, 17. 30 години и 3 дни, откакто ми инсценираха тая катастрофа. Не успяха. Защо? Защото Господ казва, че няма да успеят.
Това е положение. И брат Лазар каза, а бе, какви ги говориш, бе? Там отсреща един с един снайпер, ще излезеш на балкона, ще те гръмна и за един миг. Нема да стане, бе, брат Лазар. Как нема да стане? И така нема да стане. Момента, когато натисне спосъка, ангела ще му удари ръката и той ще застреля оне над мене, който е комунист. Така ще стане. Ебе, как ще стане? И така ще стане. Господ ще го направи. Така ще стане. Това е положението. Ще се молим за майката, защото аз знам, че Господ иска да спасява комунисти. Но те трябва да се откажат от тая сатанинска идеология. Защото тя е лъжа, тя е измислица на масоните. Братство, равенство и свобода. Къде го братството? Къде го равенството? Може ли слона да е равен на мравката или на, айде, нещо по-големо, на зайчето? Може да е равен, но не може да е равен. Нема равни. И нема във Вселената равенство, разберете ли. И това е грешката на много църковни учители. Те искат да направят хората еднакви, а Бог иска да са различни. Да са различни. Защо? Защото окото не може да бъде ухо. Защото крака не може да бъде ръка. Има такива случаи, които с краката си правят нещо. Нали? Има такива, дето немат ръце и с краката правят нещо. Ама не могат да бъдат ръце. Нито ръцете могат да бъдат крака. Некои ходят на ръце, но нали? Има такива палячуци и гимнастици. Ама не може по улица да тръгне и да ходи на ръце. Не може. Не може. Ръката трябва да бъде ръка, крака да е крак и взаимно да си помагат и да се да бъдат едно тяло. Затова Господ не желае всички човеци да бъдат православни. Всички човеци да бъдат баптисти. Всички човеци да бъдат... Не желае Господ. Разберете го това. И няма да стане никакви усилия на никакви конгреси, на световни събори. Нема да направят християните едно. Няма, защото Господ иска да са различни. А човеците искат да са еднакви, за да могат да ги контролират. Те ще направят някакъв осми събор, когато ще сложат за патриарх Антихриста. Ще сложат отгоре негово светещество Антихрист. Но това е осмия вселенски събор. Добре. Ще се молиме за майката и за всички комунисти, които вярват Бога и се мамят и се лъжат, че тая идея е все едно християнската идея. Бехме в Египет, отиваме с търговския представител да си купуваме ризи. Влизаме в един християнски магазин и насреща нали, една икона на Исус Христос и търговския казва, а, вие сте християни? Да, а те? Бехме в Александрия, там имаше много руснаци по време на войната, инструктори и те бяха научили руски език, продавачите много бързо се ориентират и започнахме да си говорим с него и той казва, аз също съм християн, като Христос, като нали, аз също изповядам учение като учението на Исус Христос. И той пита, какво е това учение? Ми аз съм комунист. Така ли? Комунист си и мисля, че си като Исус Христос. И свалят две ризи от рафта и казват, сега аз имам две ризи. Йоан Кръстител казва, едната даваш на ближния, едната остава за мен. Сега идвате вие комунистите, взимате ми ризата и викате, давай, тебя не нужна. Той излезе вън и почва да го псува. Викам, що го псува човека, нали си по-умен от него? Ма отговори му ти като си по-умен. Това е също, това беше. Давай, тебя не нужна. И тия милиардери, сега тия какви са? Не са ли синове на комунисти? Какви са те? До един. Ето ние ви казваме за този човек. Милиони са минали през ръцете му. Няма щастие в тия милиони. Няма, разберете го. Няма. Никакво щастие. Защо? Защото тия милиони са от залъга на сиромасите. От залъга. Така че аз съм го видял това. 30 стотинки
трудов ден. Значи 4 декара трябва да окосиш. 4 декада да окосиш с коса, така ръчно. Да окосиш, да ти дадат един трудов ден. Но понеже не можеш да окосиш 4 дена, ще окосиш 3 и ти пишат 75% от трудов ден. И казва там комшията, и ние въртиме, косиме, въртиме, работим. Ей, толкова труди, толкова труди, и чакаме сега на края на годината. И на края година казах, другари, трудов дена е 50 стотинки. Прави му сметка колко е 75%. И вика, аз до тук съм с такива сета. Купих си 3 кози, почнах да доя млеко от козите, едното млеко продавам да си купа хлеб и си храна 3 деца имаш. Излезне постановление, козите унищожават гората, да се изтрепат козите, да немат хората кози. Това беше. И му казват, идваме понеделник да вземем козите. Това е заповедът. Идват, вика и аз. Мил се казва, Миле, къде са козите? Еее, там под сушината. Той ги захлади, това им са кожа. Ма какво си направил? Ти нямаш право да ги кози. Моите кози нямам право да ги кози. Моите деца да гладуват, аз да ви дам козите. Ма не има да стане. Ето това беше. Това беше. Питайте ги хората и... Е, некои са били. Добре, разбира се. Тия бригадири, нали, партийни секретари. Аз съм влизал, мен са ме канали, долу Камарци имаше банкетна зала. Тая банкетна зала нема прозорци, за да не гледа народа. Тая банкетна зала има само осветление. Влизаш тая банкета, ядат и пият, когато ние се пържат на полето там. А тия, другарите, ядат и пият и се веселят. И сега са същите, ядат и пият, обаче човека казва, не съм се чувствал комфортно на нито един банкет. Не съм се чувствал комфортно, разберете го. Ако вие мечтаете за банкети, за ядене, за пиене, за много пари, мечтаете за мир в душите си, за здраве и за радост в Духа Святаго. Добре, се молим, как си казва майка? Нели. Нели. Добре, се молиме за сестра Нели. Кажи, сестра... Искам да те питам, все се карат. Значи аз вкъщо някъде не попаднал, някъде ми е дал книгата на кратък анализ на за учение. Кратък анализ на учението на Петър Дъргов. А книга имам такъв. Абе, изфърли я, бе, сестро, бе. Сега да кажа и да питам, защото аз го питах Патриков, но казах тогава в друго. Ама къв анализ, бе, какво ще знае? Той е лъжа. Какъв анализ? Той говори разни глупости. Да, и Патриков ми каза, не, това не е за изхвърляне тази книга. Ама то не е, ама за какво се занимаваш с тия работа? И ако иска да му дадат на него, аз се дадах едната, едната останам, за да питам, че е сгора, не знам какво. Става въпрос, гори. Казвам, че тя е за получение. И той я има и той. Той я ми е... Анализ. Анализ за кратък анализ за учение. Ама има не негови книги. Има книги на негови последователи, които уж го критикуват, а в действителност пишат какви ли не глупости. Дънов е казал, че на 40-тия ден след неговата смърт той ще възкръсне. И са се събирали горе на кръста купища народ и чекат да възкръсне. Първи ден, втори ден, трети ден, ама не възкръснал. А преди това е умрял, той имал 12 апостоли. И ги е нарекал с Христовите апостоли. Само не знам дали имало Юда Искариотски. Не знам дали имало такъв. Но имало Йоан. И за съжаление Йоан се разболява и умира. И другите апостоли казват, учителю, ти можеш да го възкресиш. И той каза, разбира се, че мога. Излизайте навънка. И седи при трупа на Йоан. Седел, седел, сътрел известно. Излиза вънка и им казва, братя, говорих с Йоан, обаче той не иска да възкръсне. Не иска, вика, да възкръсне, бе. Аз му казвам, бе, излиза и възкръсне, защото тия те чакат. Не искам.
И простотията, кажи ми, тия хора са все повечето с висше образование. И сега са същите. Радиото е пълно с дановисти, телевизията е пълно с дановисти, Министерство на просвета е пълно с дановисти. И вярват на прераждане, че другия живот ще бъдат принцове, принцеси, ще бъдат министър-председатели, такива депутати, милиардери, президенти, ще бъдат. Като е сега Дънов е видял. Защото ме питаше пък, кой ме питаше там в Ловеч? Също имал книгите на Дънов и казва, ами Дънов пише, че няма дявол. Викам, няма, ама има. Сега е видял. Сега е видял, че има дявол. Бог праща, вика, хората в ада, за да се научат да разсъждават. Значи праща ги в ада, за да се научат да разсъждават. Пълни глупости. Какви ли не глупости пише? И има... Кой ме питаше, бе? Мариан, сигурно. Майка му има Библията на Петър Дънов. Тя е два пъти колко тая книга. Толкова, два пъти. И на първата страница пише съвети към окултния ученик. Още първата страница пише съвети към окултния. Разбирате ли, че е окултист? И християни това го държи в къщата си. И иска и церени, ме не може. И свърне. Да, да, ма защо пък? Защо този ми казва този Патрико? Тя не е за изпълнена, тя е за получение. Ама нема какво се получаваш от Дънов, бе. Какво се получаваш? Аз не искам много, той каза, че не е за изпълнена и вика дай ми на мен една. Ама същата работа и за книгите, и за тоя. Дан Браун. Има книги, които се печатат и пръскат по евангелските църкви за учението на Дан Браун. Ама защо се занимавате главите на хората с това учение? Критики, нали? Критики срещу Дан Браун за тия лъжи и това влиза в главите на хората, че Исус се е оженил за Мария Магдалена и това се коментира, че това не е верно доказано. Ама какво ще доказваш? Въобще не трябва да го четеш това. Не го обнасяй вкъщи. Аз стоя, че той ме не знам, като той вика, тя не е за това. Еми, сега, както искаш, аз ти казвам и свърлия. Аз се питах, за да ни свърли. И свърлия. Той е запознат с тези неща, той знае. Добре, да се молим. А за тези, за вас, Кърмов, след като има такива неща там, не добри да се хвърлят ли тия книжки? Брат, Кърмов. Ама и свърли тия... Най-големият какво беше? Най-големият полов орган на мъжа е ума. Това го пише, то е най-големата дарба, която Бог е дал на човека е секса. И това е така ли? Ми не го отдръж това в къщата си, това е лъжа. Ама Патрико вика, също вика, в това вика не пише всички книги така. Ама не са всички книги, ама има и друго нещо. Енчо пише за четиримата братя на Исус Христос, което също е лъжа. Какви братя? Не са изследвали и пишат неща, които е така на Ешлеме пишат. Аз от книги чета и не знам. Некой си там от Америка писал и той, айде е, слагам го там. Сега, кой беше то? Рик Джойнер. Рик Джойнер имал видение, че дяволите повръщат. Това не е верно. Дяволите не ядат, нито пият вода. Това не е верно. Нали? И други глупости. Пишат работи където... Абе, пиши си там по Евангелието, да, пиши свидетелства, които Господ е изцерил някой, повярвал е, обърнал се е към Бога, променил се е, новородил се е, кръстен със Святия Дух, такива хора. Пиши тия свидетелства, къде занимаваш хората тия глупости. Но да бъде интересно. Еми да бъде интересно, ама не ми трябва повече. Добре, айде се изправим, че прекалихме. Господи, благодарим Ти за тая вечер, благодарим Ти за Божието Слово, благодарим Ти за думите на апостол Павел, а те вярваме се на Святия Дух, които са дошли до нас, да внимаваме на живота си, да не се колебаеме да говорим истината, да се държиме за благодата, да благодарим за Твоята жертва, Исусе,
за това, че ти, непорочния, умря на Голгота на кръста, без да има каквато и вина да имаш за нас, виновните и грешници, за да можем и ние да стоиме в Твоето царство, при Твоя небесен Отец и при нашия небесен Отец. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Господи, благодарим Ти! Молим Ти сега за сестра Розалия, Господи, мъката е много голяма. Помогни там на Василий и Розалия да укрутат Кристина, Господи, и той демон, който ги разиграва целият дом, Господи. Ай, Васил да разбере, че това е демон, че тя не се инати, а това е демон, да го разбере и да го повярва. Смили се за този дом. Молим Те за съвършено изцеление на Мариан. Господи, да хвърли количките и жена му и майка му да повярват и сили му дай да изхвърли на майка си тоя Библията на Петър Дънов и другите боклуци от къщите си. Молиме Те и за брат Сашо, укрепи здравето и силите му и разреши проблемите му, защото откакто е повярвал, има много проблеми, а ето ние разбираме, че сега, когато е изхвърлил тия четири кашона, е настанал мир и радост в душата му. Това да бъде за пример на всички християни, да очистиме домовете си от всичко, което те оскърбява, Господи. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Ти, Те величаеме, свята Троица, сега мини от глава на глава, от сърце на сърце. И цели всеки един от нас, молиме Те за брат Йордан, развържи го, освободи езика му, ръцете му, краката му, бронирай го, молиме Те за Цветелина, съвършено и цели на ръката й, съвършено и цели на крака й, съвършено и цели на говора й, да няма никакво смущение. А той, който я смущава в името на Господ Исус Христос, да се махне от живота й. Господи, елай, разруши делата на дявола в живота на сестра Цветелина. Господи, молиме Те за тази майка на сестрата Нели. Господи, говори на сън, откри, покажи реките от кръв, които са пролени комунистите и в България, и в целия свят. Покажи реките от кръв, които викат за отмъщение пред Тебе и да се откаже от тая фалшива и лъжлива партия. Господи, молиме Те за Васил, изцели очите му, изцели гърдите му, помилвай го, Господи, милост за Бойка, води я към спасение и изцеление и освободи от това идолопоклонство към книгите й. Молиме Те за Стайко и за неговия племенник. Помилвай ги, Господи, благослови ги. Милост за децата на България, милост за абитурентите, Господи, пази ги сега през тия празници, да не препиват, да не се другират, да няма катастрофи и да не пълнат пирогов. Но да се смиряват. Молиме Те, Господи, за Йоанна, предстоят и изпити, за вяра Те молиме, Господи, благослови и освободи я от този лош навик, който е придобила, Господи, и такива, които страдат от това, тая страшна напаст, анорекцията между младите момичета. Смили се за такива синове, за такива дъщери на наши брати и сестри. Помилвай ни, Господи, опази страната ни. Ние Ти благодариме дори и за това, което става из България, за тия градушки и наводнения в Карнобат, в Ловеч, в Варна, в София и на други места, защото знаеме, че това са белези на последното време, а и Твоето слово на три или четири места пише: градушките са приготвени за наказание на непокорните.
Господи, смили се за народа ни, молиме те опази ни от катастрофални наводнения, благодариме ти, че при тия наводнения нема жертви. Благодариме ти, че нема жертви, Господи. И занапред те молиме да пазиш народа ни и да няма жертви. Слава да бъде на името ти. Милост за страната ни и народа ни. Милост за нашите брата и сестри в чужбина. Милост за ония, които пътуват. Милост за тия, които летат. Които са по шосетата. Пази ги от катастрофи. Господи, благослови домовете ни и да настане мир и радост в домовете ни. Сили духовни дай на всички нас да изфърлим, да очистим библиотеките и домовете си от всяка гносота и от всяка мерзост, която те оскърбява. Господи, помилвай ни. Мир за дома на брат Иван. Мир за дома на Виктор. Мир за дома на Страстанка. Мир за дома на брат Иво и дома му. Мир за дома на брат Пламен и дъщерите му и внуците му. Мир, Господи, и за Данчо. Мир за сестра Ваня. Смили се за Димитър и освободи го от твоя нечестив дух. Моля те за Боримира и синовете и сестра Ценка. Благослови ги, помилвай ги, развържи ги, очисти домовете им. Господи, помилвай. Милост за сестра Мара. Милост за тая душа, Господи, болна от левкемия Таня. Господи, моля те и цария, дай съвършено здраве и съвършен мир в душата й. И пресечи проклятието върху Таня. Милост за сестра Цецка, за Васил, за Иво, за Антоанет, за снахата им, за внучето им. Господи, помилвай ги да има мир и радост в домовете им. Господи, благослови ги, слава Тебе, алилуя. Молиме Те и за брат Панчо. Господи, молиме Те за всички наши брати и сестри, които са тука и които ги няма тука и които са по болниците. Милост, Господи, за Давид. Докосни го, развържи го, освободи го, Господи. Той сяда, но не може да се движи. Предстои му, може би, още една операция. Ти промисли това момче. Господи, да бъде възстановен и да стане Твой свидетел. Паднал от шестия етаж и останал жив, направи го Твой свидетел. Господи, благослови ни, слава Тебе. Милост, Господи, за Твой народ. Милост за църквите в България и по целия свят. Слава да бъде на името Ти. Милост за нашите сънародници, които са пръснати по целия свят. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с църквите ни, с народа ни и с църквата на Господ Иисус Христос на това място и в целия свят, от сега и до века. Амин. Ако има някакво видение, казвайте набързо. За Христина. За Христина виждам двама борци. Класически стил да се борят на тепих.
За Кристина има двама дяло. Добре, да молим за Джони. Как да възстана и аз на камера. За Бойка. Значи виждам последния етаж на блок да гори. Не знам къде живее, обаче това е виждам. Осмия етаж гори. Имаш ли таванско помещение? Не. Нямаш. Нас. Ти си на първия. На втори. А, на втори. Докато стигне пожара на втори етаж, ще избегне. За градушките. Още ще има. Ще има. За Таня, изповед по мирния договор. Таня, изповед по мирния договор. Аз си казах за Илия, за брат Илия, как е отишъл в Александър Невски, докато не е бил да. И терен се молил и е в терен. Дано да дойде някой ден да ти разкаже. И молитвата Отче наш, виждам един голям кръст. И постепенно този кръст започна да се смалява. Като се молиме с молитвата Отче наш, трудностите ни ще намаляват. Добре, ясен ли? Значи в началото, още като благодарихме за жертвата на Господ Исус Христос, да. Един малък револвер. Малък револвер, мъничък е тия пистолетите за скапците. Ами като благодарихме за жертвата на Господ Исус Христос. Да, малък револвер, мъничък. Така. Значи за Мариан. Мариан нещо като кола. Като кола, обаче върху предницата или фаровете, е така отпред на колата, беха стъпили някакви крака, които са с едно по две, по два пръста. Нещо такова. По два пръста. Майката на Нели, значи сега тук като че ги преминаха едно в друго. Първо мисля, че за момент много бързо, за момент премина една книга. След това кръстче върху нея, може да е било Библията, не знам. И нещо вече, което ми е трудно да опиша, нещо подобно на ръка и от нея разклонение, някакво такова, не мога, не мога. Йоанна. Книгата. На Библията трябва да чете и това е. Йоанна, ако не бъркам, такова име. Йоанна, така чух. Има ли такова? Да. За Йоанна каза ти, че имала изпити. Кой? Йоанна имала изпити, ти така казах. Да, имала изпити. Еми, ръка, която изсочи показалец, е така към мен, обаче, нали така я виждах. Е така, правиш. Добре. За градушките, значи една камбана, някаква камбана и нали се виждаше въжето, както е на това, дето се дърпа. Да. Една камбана, сега след книгите. Градушките са белези, Бог гърми от небето, покай се български народи. Като призова да очистиме книгите си, като? Да ви да молим на Бога да се действие да очистиме книгите, да домовете си от книгите от неговите книги за Бога, е това нещо. Да, това е като часовник. Такъв... Не е Майя. Е, две като песечен часовник. Не. Нещо такова, нещо на вито и продължава да Бога, ето не е бяха. Нещо на вито е така. А, на вито. Като отмина. Горе, един горе не е, не се закръглява някакъв. Не знам. Добре, друго? Ами, за църквите и сънародниците, значи църквите като хеза нещо, като кука, а сънародниците пак някакво такова изображение за сънародниците от чужбина. Нещо е такова и спива ловинно около ос. Ами това е, че Господ се грижи, нашите сънародници, виждаме, че не загиват, пази ги и им помага. Стават на много неща бедствия и обикновено отговор е, българи няма пострадали. Добре, Господ се усисти нас. Амин.